Здравейте, хора! Отдавна не сме се виждали. Се събудих в много добро настроение и в такова, в което да снимам. Така че днес ще снимам. Искам да ви кажа колко съм залюбена. За втори път подред забравяме кога ни е консултацията при личната лекарка на бебетата. Втори пореден месец аз се пиша, за да я питам кога ни е консултацията. Тя ни каза, че на 3-4. Аз запомних, че е на 4 и общо взето без малко да си изтървем консултацията. Добре, че вчера погледнах, просто си мислех, че сме в петък, ние сме в четвъртък, но всичко е наред. Ще отидем. Вече нямат ваксини, които да им се бият, така че консултацията ще бъде съвсем различна, няма да има плач и такива неща. Доколкото разбрах, основно ще си ги претеглят, премерят и ще си говорим за захранване вече, като те вече са на 5 месеца и аз мисля да го започнем до 2 седмици някъде за захранване. Не мисля да го отлагам повече. Защо? Защото определено и двамата вече са готови, посягат към нашата храна, интересни им е, гледат ни супер много, искат да я хващат, искат да се я пъхат в устата, така че определено са готови да си хапват от човешката храна. Днес съм супер организирана, всичко е нагласено, приготвено, готово, чакане на вратата. Само трябва да стане време да тръгваме. Също така започнахме на ново консултация с Йоана от Мама Спи ми се, за да оправим режима на бебетата, за да спрем това крещене и това будуване посред нощ, което те имат всяка вечер. Все още сме на 3-ти ден, мисля, и те все още будуват, което е нещо напълно нормално. Но определено се забелязва веднага разлика в техния сън. Пят по-дълбоко, по-спокойно, заспиват по-спокойно също. Утре имаме среща с нея, да видим по какъв начин ще продължим и така. Ще оправим нещата със сигурност. Точно за това и се свързахме с нея преди да е станало много зле положението, за да може да е по-лесно и за двете страни да се влезе в ред. Аз съм човек, който обича да планира, обича нещата да са организирани, да знае какво ще се случи, да няма някакви изненади и такива неща. Просто обичам да съм запозната с ситуацията, в която се намирам. За това, когато ходим някъде, аз обичам всичко да е подготвено предварително, особено с бебетата, нали? Дрехи, там чанти и всякакви неща. Затова и ги приготвих. Като нашата идея беше, аз да тръгна малко по-рано с бебетата, с количката, да могат да поспят навън, защото ако заспят вкъщи, трябва да ги събудим или трябва да ги изместим в колата, при което те ще се събудят, за да стигнем на време за прегледа при личната. Затова исках да тръгна малко по-рано с бебетата, те да заспят в количката и да може да поспят точно докато дойде часа за прегледа. Да, обаче нещата не се случват винаги така, както ги мислим и така, както искаме. Нищо, че ги планираме дълго време и че се стараем. И този път моите планове се промениха заради времето. Ние знаехме, че навън не е някакво супер топло, но това не е проблем по принцип. Но вали, което означава, че няма как да тръгнем с количката, защото ще се намокрим. И затова ние ги облякохме, слязохме долу, видяхме, чак долу видяхме, че вали и се прибрахме. Съблякохме ги, в смисъл съблякохме и мякитата и сега бебетата спят в леглата си. Нищо де, всяко нещо си има и хубавата страна, поне ще се възползвам, защото ни чакат две много големи купчини с бебешки дрехи за сгъване, които така или иначе няма кога да сгънем, така че ето. Сега ще я свършим тази работа и просто след малко ще се тръгнем всички заедно с колата. Много неща има кръстени на Матео, но на София няма нищо кръстено. Много лошо. Ние ще измислим продукт София, защото няма нищо за София. Да, аз съм измислил продукт София, ето е. Дай нещо друго. Аз съм го направил този продукт вече. Давай бързо да пробваме, защото искат да стават. Напълно обикновен стакс. Но много вкусен. Да, напълно обикновен, само че струва баля. Сигурно изгледам като двайките цицела, то те като говоря по зела. За пари. Не, то наистина. Да, хубаво. Ай, така. София? Тръгна ли? Не. Към тръгна. Не. Матео иска да яде Матео. Матео е канибал. Мале много ме дразни тия пъпки.
Цялото му лице е в пъпки. София е същата. Абсолютно същата. Дано сега с тия неща поне да им мине, защото вече направо ще се побъркам. Личната, в смисъл сестрата при личната, иначе каза, че трябва да им се предпишат такива кремове, които са като кортикостероиди, нали, което не е много желателно. И сега ще пробваме така и дано да се получи, защото ако не се получи още един месец, вече трябва да ги мажем с нещо по-сериозно. Дано не се стига до там. Здравейте, хора! На нашето Софи пак му се спинка малко по-рано, отколкото трябва. Това ще ми прави компания, докато се оправям. С Миро станахме Леля и Чичо за пореден път, като роди се бебе Филикс, бебето на Валю и Дана. Той се роди посред нощ в 2019, голямо бебе, 3,660, мисля, че не съм много сигурна дали съм супер точна. Бебето е живо, здраво, голямо, много сладко, има едни буски, които са само за щипане. Валю и Дана ще се преценят после вече дали ще го показват в техните влогове или не. Но само искам да ви кажа, че е много сладък наистина. Много е вълнуващо, не спираме да си пишем. Те също са много развълнувани, притеснени, което е абсолютно нормално. И сега тия моменти са много хубави, първите моменти. Много вълнуващи, много емоционални и те сега се ги изживяват. И даже аз точно това казах на Миро, че като се пишем с тях, като си представям какво име, чак на мен не си иска пак да родя едно бебе. Не, че нямам 2 на 5 месеца, но ако имам още едно новородено, ще е супер. И така, днес деня започна с хубави новини, положителни. Да. Добре, и вие се вълнувате добре. Те казаха, че са снимали влог, така че ще ми е много интересно на мен да го гледам. Моите бебчета им се спинка много. Ей. Така, Миро отиде да вземе няколко пратки. Като разбрахме, че едната май е подарък, не съм много сигурна, а другата е нещо, което поръчахме преди 2 или 3 дни. То е нещо голямо за бебетата и понеже съвпадна с техния 5 месец почти, нали, с 2-3 дни разлика, това е техния подарък за 5-я месец. Реално не сме купили това нещо специално за 5-я месец, наистина за да им бъде подарък, просто така се случи. Днес, между другото, не знаем изобщо как е времето навън, не съм много сигурна, че ще успеем да го използваме днес. Всъщност ще го използваме вкъщи, може и да не излезем, но ще го използваме вкъщи. Но утре вече, в събота, със сигурност ще си го използваме и навън. Нямам търпение да дойде. Надявам се, че сме направили добър избор и че... Ей, какво искаш да кажеш? Вие вълнувате ли се за вашия подарък? Толкова много ли? Надявам се, че сме направили правилен избор, че... Да, ще видите. Пачетата викна па и 2 се върнаха. 2 малки патета. Че са сладки. Много яко. Все по-често започват да се държат за ръце и да се търсят един друг. Ядат си ръцете, пипат се по лицата. Бе, много сладко, много са готини. Даже все още се държат за ръце. Винаги съм се чудила дали нашите близнаци ще имат тази връзка, за която казват всички, че близнаците имат. Как си, може би, понеже бяха по-малки, нали, не се търсиха, не си обръщаха внимание и си викат, боже, тия деца, дали имат тая връзка въобще помежду си. Но определено имат. Просто мисля, че колкото по-големи става, тя толкова повече се развива и става по-силна. Имам чувството, че в моите влогове постоянно някой крещи. Това май е вярно, между другото. Съжалявам. Намалете се звука на телевизорите. Биберо. Биберо е навсякъде с мен. На. Тая песен направо ме побърква, обаче на тях много им харесва. Ей, котен се малко. Много е сладък, като е толкова спокоен, само мърка, като някакво котенце. Направо е много яко. Нямам търпение София пак да стане толкова спокойна, колкото беше, защото в момента не е чак толкова. Въпреки, че между другото започва да се успокоява с промяната на режима. Какво идва? Виж какво идва!
Подаръка! Харесва ли ти новата количка, София? Това е тая кашлица. Майде бебита, бе. Как е? Добре, я виж, да, съм в тон. Да, в тон си. Много добре се усещам, между другото. Маневрена е супер много. Тя нашата предната беше супер маневрена, ама тази още повече. Много ми хареса, много лесно. На бебитата им хареса, очевидно, щом заспаха. Единственият минус е, че малко по-висока е, на лошчето е по-трудно. На мен е много удобно, даже и те могат да си я тикам, което е супер плюс, защото предната тя се регулираше дръжката, ама не ми беше удобно и трябваше постоянно аз ако тикам да си я дигам, лошчето ако я тика да я сваля и не ми беше удобно на мене тогава. За мен пък това беше плюс, защото... Да, я знам. Да, в смисъл, можеш да я регулираш, който и да я вози, нали, може да си я нагласи да му е удобно. Със сигурност е плюс, обаче като сме двамата, нали, просто трябва постоянно да е такова. Да. И другото като минус е, че тук не се вижда. Да, нали, и че са малко тъмни. Да, те са направени нарочно, те, нали, заради слънцето. Обаче малко те трябва да се взираш да се вия и ние заради това и разкопчахме от епките и от тук се вижда. Вижда ли са, да? Да. Вижда се, да. Да. Ами, пак намерихме вариант. Там да мине. Да. На мен другото, което не ми харесва е, че кошовете не се въртят. В смисъл, ние като я купувахме, това го знаехме, че не се въртят кошовете. Обаче, какво да направим сега? Все някога трябваше да се случи. Тя не е готова просто за това. Да гледат само напред, аз просто не съм готова. Явно за някои стъпки ми трябва повече време да се подготвя. За да, психически. Ама нищо. Важното е, че на тях им е удобно и че стоят вътре, защото в предната наистина нямаше вариант да се случи това нещо в следващите 2-3 месеца поне. Да. В летните кошове? Да. Не, щяха да свикнат, но трябваше да изчакаме докато вече започнат изцяло да сядат, за да им е удобно там. А пък ние сега София сложихме в в полулегнало положение и тя се набира милата, иска да стои още по-седнала. Тъй, че нямаше как да стане просто там. Не, то може там пак, нали, с подложките нататък, ама ние просто искахме да ни е възможно най-удобно, защото толкова много неща имаме да мислим. Сега да мислим и подложки, как да вземем и т.н. По-добре да проверим количката, да мога да я ползва друго семейство. Ние да си вземем така, дето да не е удобна на нас. Те да могат да се ползват оная, ние да можем да използваме тая и много по-лесно ще стане според мен. Иначе количката е топ, много е хубава и удобна е. И другото, заради което искаме да я продадем, е, че тя е и с зимни кошове и просто трябва да ги складираме някъде, примерно 2 години, докато те започнат, докато всъщност количката вече не ни трябва. Което ние също много мразим, така да събираме някакви неща и да ги складираме супер много време. Нямаме място. То нямаме и място вече, в този голям апартамент вече не можем да се съберем, не знам какъв апартамент ни трябва на нас. Да. Така, иначе сме доволни от покупката определено, удобна е количката, лека е. Изглеждам зашеметяващ. Изглеждаш супер баща. И така. Ще си я ползваме. Днес влога започва отвън и започва по-късно. Часът е около 4 някъде. И отиваме на центъра с тия 2 бебета. И там в далечината се виждат сестра ми и Крисия, племенцата ми. Ще ходим заедно. 2 жени и 3 деца. Не знам какво ще става. Дано разходката буде успешна. Ле, Криси! Много си хубава! Те не трябва да спят, тъй че не знам как ще стигнем до центъра. Евентуално, може би ще трябва по някое време да ги носим. Добре. Хайде. Ето тук си. Криси, защо го взе това колело? Защото мала трябва да го мътне. Значи, слушайте, какво ще ви кажа? Като порасните, не искам такива номера. Като те излезе с колелета, ще си ги карате. Чухте ли? Матео е съгласен. Криси, ти си много готина. Леле, каква мадама. Сме от 10 минути. 8 по-точно. Положението е, София вече е на ръце и е съблечена, защото е супер топло. Събличаме Матео, същата причина, защото е супер топло. Крисия вече започна да откача. Имаме още към 15 минути, докато стигнем до центъра.
Докато стигнем, не знам какво ще бъде. Просто само веднъж да стигнем до там. На прибиране се звъним на Миро да наприбере, ако трябва. Така ми се струва, че ще стане. Няма да стива. Давай, слагай я. Не мога с нея. Завишна. Че като спиш да е фани хладно. Казах, че не съм готова да не ги виждам, да гледат само напред, аз не ги виждам. Наистина е така. Тук гледайте каква дупка съм направила тук, за да виждам София. Здравей, Софи! Здравей! И Матео по същия начин, той само, че се спинка сега. А пък ние ще си поседнем и тук и малко на тая пейка вече. Но поне стигането до центъра беше напълно успешно. Даже и се разходихме. Значи, считам го за успешно идване на центъра. Първото ни излизане с трите деца сами. Какво има, че на спинка ли се? На спинка ли се, София? Гънда. Гънда. Това, което не знам. Не знае още къде се намира. Ох, времето е много хубаво, топличко, приятно, обаче за съжаление е време да се прибираме и то не е за друго. Ами защото в 7:30 трябва да я къпем, сега е 6:15, така че след малко ще се ориентираме да си ходим, че докато се прибере ще мине сигурно половин час. Поне си направихме хубава разходка и те даже се хапнаха навън и всичко е шеф. Вече е време да се почивам и затова ви казвам чао и лека нощ.